Дами и господа, предстои предпоследната среща за тази вечер. Тя ще бъде по правилата на К1. Категорията е до 52 кг. Продължителността на срещата ще бъде 3 рунда по 3 минути. А бойците на ринга ще бъдат едни от най-титулованите тази вечер. Вашите аплодисменти за бойца в синия тъгъл, Александра Димитрова! Световната шампионка по тайквондо за девойки и европейска вице-шампионка по салата. Многократна златна медалистка от шампионати по кикбокс, носител на Европейската купа в Карловац и спортист за 2020 година в женския кикбокс. С една победа и без загуба в професионалният ринг. Моля, приветствайте Александра Димитрова! В червения тъгъл, двукратната световна шампионка по муай-тай, трикратна златна медалистка от европейски първенства, както и български шампион в най-тежката версия на този спорт. 30-годишната състезателка е носител и на европейската титла при професионалистите в стил К1 от веригата MTGP и е шампион в веригата SFC и SFC England. С 6 победи професионалният ринг, 3 от които стопел и без нито една загуба. Моля, приветствайте Теодора Кирилова! Ретърнът по моя ще бъде Моника Петрова. Две изключително класни състезателки и матч реванш от тяхната среща малко по-рано през тази година. Тогава двете се биха по регламента Low Kick, сега правилника е K1 или както тук предпочита да го наричат Супер Макс. 3 рунда по 3 минутки. Започва с преден кик Александра Димитрова. Много добри са Low Kick-овете на Теодора Кирилова. Много ясно ще забива Димитрова. След това и десен прав. Опит за ляха на Кирилов. Много добра комбинация на Александра Димитрова. Доста по-бърза е в началото Димитрова. Теодора Кирилова се опитва да загражда и вкара мъжете своята съперничка от колена в тялото, плюс дясно круше. Има много повече опит с муай-тай мачове Теодора Кирилова и може би ще се опита да скъси дистанцията и да използва своите колена, правяки в тялото. Ето още едно коляно на Теодора Кирилова, която е с 11 години по-възрастна. Вече 10-та година се занимава с кикбокс и муай-тай. Хубав опорът в тялото, размяна колена, дясно круше пласира. Александър Димитрова определено по-добре се получават боксовите техники на Димитрова, която тренира в една зала с Джоан Мануел. Много точно ляво круше в главата на Теодора Кирилова. Ляво круше забива Александър Димитрова.
Много интересно начало на срещата. Леко предимство за Александра Димитрова, най-вече заради броя на пулсираните техники. Жесток преден кик в тялото. Ляво круше, ясно круше. Получава Теодора Кирова, която няма поражение в професионалния кикбокс. 6 от 6 за нея. Сред три победите са с нокаут. Изтече половината от първия рунд. Добър десет прав на засрещане. Направо на Теодора Кирова. Усети момента. Опит за ляво круше на Александра Димитрова. Теодора Кирова отново включва колената. Пропусна Кирилова. Тежко ляво круше, след това размяна на колена. Сблъскаха се двете колена. Много добре работят първите кикове на Александра Димитрова. Много колената на Кирилова са брутални. В далечна дистанция предимството е за Александър Димитрова, но успее ли Теодора Кирилова да скъси тогава. Тя получава повече възможности за атаки. Локи в целта. О, какво поляно, добре ще се вдигна ръкавиците Александър Димитрова, иначе ще да стане много тежко за нея. Право към главата на Пешев. Поляното край на първата част. Оспорвана битка. Имаше един месец Теодора Кирилова, за да се готви за тази среща. Александър Димитрова също разбра тогава за мача. Кирилова сподели, че всичко е преминало по план. Подготовката е без травми. Успех има своята кариера Теодора Кирилова, но тази вечер Александър Димитрова е твърдо решена да вземе реванш и започна по прекрасен начин мача. Да видим дали ще се умее Александър Димитрова да поддържа подобно темпо във всичките три минути. Доста по-пестелива беше Теодора Кирилова. Красимир Гергинов е въгъла на Александър Димитрова. От другата страна Марио Кирилов, съпругът на Теодора Кирилова, заради когото Теодора започва да тренира на бойни спортове. От племене Александър Димитрова, но живее в София. Тя също призна, че подготовката е преминала супер. Не добави, че са променили доста неща в подхода за този матч, да има различен изход в втората битка между двете. След това размяна на Крушев, както този колена на Теодора Кирилова. О, какъв правен кит на Александър Димитрова, отново търси лицето Димитрова. Опитва се да спазва външна дистанция Александър Димитрова. Сега забива Крушев. Размина се този клинч без колена. Ляво круше в главата на Теодора Кирилова. Тя сваля гарда си. Отново продължава с колената. Екс-кик в главата. И отново. Това навеждане на главата на Александър Димитрова може да и коства много. Особено в бунгуса. Много място слявата си ръка Александър Димитрова. Този път добре блокира Теодора Кирилова, вкарва колена 3, макар и през гарда. Добре се прикрива Александър Димитрова. Минута 40, края на втория рунд, още ги правим кик в главата. Тежки колена, натиска надолу Теодора Кирилова и сега получава забележка. Крушена Александър Димитрова. Почти не използва своите ръкавици Теодора Кирилова. Чита основно на колена на лоу кикове. Ляво круше срещу лоу кик. Започва леко да се задъхва Теодора Кирилова. Но нормално тя вдигна темпото. Опитва се повече да притиска, да бъде близост до Александър Димитрова. Теодора Кирилова.
двоен кик срещу лоу кик. Хвърля се напред Теодора Кирилова. Много интересен мач. Битката е на кантар. Дясно решение, няма право в браво Теодора Кирилова, която започва да натиска. Отново нишко е главата на Александра Димитрова. Оле-ле, още ми извести прави екип, втори път Теодора Кирилова на земята в този рун. Каква мощ на 19-годишната Александра Димитрова. Избутване на земята Александра Димитрова. Няма крушение, разклада на Теодора Кирилова. Но точно в този момент приключва рунда, шанс за Теодора Кирилова, защото ако бяха последвали още няколко удара, можеше да стане страшно. Изключително завързана битка на приливи и отливи са двете. Супер мач се получава, не случайно. Главният матчмейкър на шоуто Теодор Карастоянов сложи тази битка предпоследна. Какво ще ни предложат тези две момичета? Има само още 3 минутки. Уверен съм, че абсолютно всички фенове в Бедрум Слънчев бряг биха искали да видят още рундове. Това е елита на женския кикбокс в България. Много специалисти смятаха, че Теодора Кирилова ще вземе нова победа над Александра Димитрова, но си личи, че не с месеци, а с дни, буквално 19-годишната племенчанка прогресира. Огромно уважение между двете. Последен, трети рунд. Ето ги първите кикове на Александър Димитрова. Много по-разнообразна е в това отношение. Три поредни предни кика спират атаката на Теодора Кирилова. Преди години Блакал Порпор ползваше това оръжие, за да отчаива своите съперници между въжетата на лигата. K1 Max. Локи в целта. Какъв преден кик на Теодора Кирилова, която добавя по една. След това е дясно круше. Размяна на Лоукикова. Преди това едно ляво круше. Забия Александра. Кик в главата. Какво се случва на ринга в Слънчев бряг? Невероятен мач. Ляво, дясно круше в главата на Теодора Кирилова. Но и това няма да бъде най-великият женски кикбокс от нас в България. Правен кик, който праща на земята Теодора Кирилова. Продължава с предните кикове. Александър Димитрова. И определено има предимство срещу ветеранката. Толкова шумно в залата, че двете не чуват думите на рефера. Още един преден кик. Не може да се справи Теодора Кирилова с тези предни кикове. Ляво круше, десна прекъд в тялото и веднага след това изтегляне. Много добър мач на Александра Димитрова. Дясно круше забива Теодора Кирилова. Огромно сърце притежава Кирилова. Значи в тези моменти трябва да натисне, да се изтиска максимално и да се опита да навакса. Добри колена, след това комбинация, десен ляв прав. Сега това е моментът на Теодора Кирилова. Ляво круше в главата. Неприятности за Александра Димитрова. Но тя успява да върне с круше. Убийствено темпо. О, Боже! Това беше невероятно! Екскик в главата срещу две колена! Още ли получава Александра Димитрова. Теодора Кирилова върви като танк напред. Десен прав и преден кик. Много хубави попадения успява да вкара Теодора Кирилова, чийто нос е разбит. Но демонстрира по-добра кондиция. Помоли с Александра Димитрова. Още един преден кик в тялото. Ляво круше. Замахна с него, след това зави дясно круше Александра Димитрова. Добре се защитила с ръкавиците на Димитрова. Последни 25 секунди остават до края на срещата. Парира коляното Димитрова, но Теодора Кирилова продължава. Кара на въжетата на своята съперничка. Кой ще завърши по-силно тази среща? Дали тези заключителни секунди няма да решат мача? Александър Димитрова, Теодора Кирилова започнаха по този начин. Много мята бек-кик в тялото. Още ни правят и дясно круше на Александър Димитрова. Феноменална битка, дами и господа.
Наша класа и заслужили аплодисменти в матч. Това е едно от най-силните издания на Max Fight в историята. 45-то шоу задминава всичко до момента. Какви ли не неща видяхме? Атрактивни нокаути, успорвани битки, безмилостни сблъсъци. А те първо ни предстои и мейн ивента. Съдиите ще решат победителката. Няма да видим и допълнителен рунд, защото матчът беше много спорван. Важно какво ще предпочитат съдиите. Дали по-разнообразният стил на Александър Димитрова или агресията на Теодора Кирилова, която в клинча стовари може би около 50 чисти колена в съперничката. Дами и господа, в деветата битка тази вечер с 3-0 съдийски гласа победител, бойцът от червения тъгъл Теодора Кирилова! Това беше кратък канал за това, което следва точно след 3 месец. А сега е време на сцената или на ринга, по-скоро да излезе господин Петър Иванов, който е президент на Montax, официален партньор на Max Fight, и да връчи и специална награда на победителката. Уважаеми гости, аплодисменти зад камите на ринга, които се раздаваха до края.